Откъде този интерес да правите реалити формат в интернет пространството? Ти го каза, ние всичко искаме да опитаме. Всичко пробвахме, нищо не става и до там стигнахме. Да, да. Ние като го направихме, всеки каза, е много яко, аз си имах така идея, искам да го направя, а вие ме справите. Да. То идеята не е някаква грандиозна и специална. Кой е на финал? На финал са няколко човека. Можем да го направим с много пари, но да помислим как да го направим с по-малко пари. Трябват хора, трябва екип. Не са ни давали, Иван и Андрей, някакви конкретни съвети, това напред така, това така, това не го правете. Може би, нали, хвалят ни, кефят ни се, бутат ни, просто помагат ни както могат. Аз разбирам хората в коментарите, които казват само коалиция, само коалиция, ама ако искат да гледат епизод, то само това е, мисъл, през деня. На тях постоянно това им е в главата, постоянно мислят само какво ще правят, какво ще... към кого ще стрелят. Всичките неща, които са сложени, просто ако не са сложени, после на номинациите хората ще казват, е, това ние не го знаем, само какво не сте го сложили, кой го е казал това, кога го е казал, що той е така реагира. И затова искаме по-пълна картинка, да, да се знае всяка гледна точка. Точно да не е монтирано и нагласено. Като този подкаст. The Voice Cast с Мари Никол. Здравейте, приятели! Аз съм Мари Никол, вие сте с поредния епизод на The Voice Cast. Днес на гости са ми момчетата всичко. Така ще ги представя. Ютуб ветераните, инфлуенсъри, актьори, изпълнители, продуценти и какво още нещо да забравям? Футболисти, тенисисти. Всичко. Добре, ами здравейте. Привет. Много се радвам, че имаме възможността най-накрая да се видим, да си поговорим. Аз имам такива желания още от два сезона насам, че и по-рано. Я кажи, що не сме си видели по-рано? Що си много страшен. Да. Да, беше ме много страх да ти се обадя по телефона, да те поканя, защото си мислих, че ще ме откажеш. Ще кажеш, каква е тая тук в Дъбой ще ходя? Да, аз съм си такъв, да. Ако не е BTV, не, не признавам нищо друго. Ужас, сега ще си блеклистнат, знаеш, след този... Това беше целта ми. Добре, момчета, здравейте, как сте ми, кажете, как върви лятото? Добре, добре лятото. Сме, добре сме. Ти всъщност, има работа, да. Първо да ти честитя женитбата. А, благодаря. Лято, така, благодаря, благодаря. Наскоро. Виж как изгорял на такова. Да, изгорял съм на халка. На халка. Да. Малко космите ми го прикриват, ама. Друг въпрос. Добре, тук сте да си поговорим малко повече, понеже аз следя къщата на инфлуенсърите, а и вас ви следя от... Малка. От... Да. Кой набор? От два месеца. Ами да кажем от преди 7-8 години така. Ей, значи, да. Ви следя. Как минава твоето лято? Чакай, ти само нас ни пита. А, моето лято, ами добре върви. Успях и аз да направя няколко морета. И сега работя. Няколко. И сега ми предстои още едно даш. И да закрием сезона. Аз съм си от морето за това. А, е, той сезон, в Гърция се закрива чак. Да, тя си казва, аз се прибирам просто до вкъщи, не че отивам на море. Да, да, то малко така се получава. А хората от морето, където живеят и са родени, скучно им да седат само на морето в лятото? Ами скучно е да ви кажа. Искам да ви кажа, че дори ние, които сме от морето, лятото не го използваш за море, като си живееш, аз съм от поморие. Като си живееш в поморие, цяло лято ние работим. Използваме си сезона, времето. Нали? Сезон, година, храни. Да. Аз сега, откакто живея в София, усещам това, че отивам на почивка на море, ясно, да си легна на плажа и така. Ами ако не отидеш в поморие, отидеш... Ами не отивам, аз затова не ходя в поморие. Просто не ходя, аз като се върна в поморие и се... Нашите ще ме опънат нещо да правят. Там из къщи, тук, там, племенника да си да гледам и така. Няма да им казваш, че си там. Да. Добре, кажете ми сега. Кажи, искам първо да ми кажете откъде този интерес да правите реалити формат в интернет пространство. Ми ти го каза, ние всичко искаме да опитаме. Всичко пробвахме, нищо не става и до там стигнахме. Да, да. Да, просто като някаква идея ни харесва, искаме да я направим и ме минали през наистина много неща. А кой от кого видя? Вижте сега, основоположника на реалити формата в YouTube е Любо Жечев, не е ли? Да. Така, може така да се каже основоположник, защото първи го е направил, но да. Не означава, че ние сме видели от него. Аз ви следя и подкастите, ако не се лъжа, той сега скоро за втори път гостува при да. Вас. Да. Даже не знам, той на джагата идва, но да, той да, постоянно на всякъде. Се разменя. Ами, да, аз съм гледала и предното му гостуване, той тогава каза, че тази идея за нещо от сорта на къща, която събира, нали, така, популярни личности в интернет пространството, я е дал той и вие едва ли не сте му я взели.
Той е дал, колкото... Не знам, той беше споменал, че, прави, преди... че иска да прави нещо такова, обаче, между другото, не само той го е споменавал. Това 80% от ютуберите, да, по-старите, са имали такава идея. Ние като го направихме, всеки каза, е, много яко, аз си имах такава идея, си да го направя, ама вие ме справите. Да. То идеята не е някаква грандиозна и да, специална, то просто това са хора в къща. Да, важното е и все пак кой го е осъществил, не само кой го е подхвърлил като идея. Какво става с Big Brother? Ще има ли Big Brother? Ох, не знам, ми аз доколкото чувам ще има, да. Кога? Еми, на есен с песен или малко по-късно. Ама с инфлуенсъри ли? С... Айде да издаде малко, ние ще кажа някакви неща. Ами не знам, не знам, наистина не знам. Работи тук в новата. Нямам още толкова okay, напреднала информация. Добре. Да, я ми кажете ви сега, какво финал, кой е на финал? На финал са няколко човека. Добре де, вие сега тази година, значи първо да ви похваля много. Аз следя къщата на инфлуенсърите от първи сезон. Първоначално си мислих, че ще е някакъв тотален булшит, казах си. Понеже така и аз... се оказа. Но да, първоначално си мислих, че ще е нещо... Ей така, ще си го пускам, когато... Чистия, правя нещо, може за другото. Когато ни следи, трябва да... Да, трябва да ви подкрепям, няма как. Благодарим. Но пък наистина ми грабна интереса. Интересно беше после развитието с втори сезон. Също беше много добро. Голямо надграждане. Сега в трети от всякъде просто поздравления за всичко, което сте правили. И искам да ви попитам първо, колко така, какво научихте за тези три сезона? С какво успяхте вие сами като чисто продуцентско така мнение да си надградите? Какво научихме? Виждане. Ми то, виждане. То е някакво такова. Изречението на всички продуценти, може би, е, или мисленето е, можем да го направим с много пари, но да помислим как да го направим с по-малко пари и да стане хубаво. Не знам за някакъв конкретен урок, който сме научили. Трябват хора, трябва ни екип. Това научихме със сигурност, защото първи сезон бяхме на Кантар, втори сезон бяхме по-добре, но беше по-голяма продукция, а трети сезон е още по-голяма продукция и си решихме, че мога да минем с екипа в втори сезон. Не стана. Трябваше много повече хора, два пъти повече хора. Просто трябват хора. Екип не трябва. Това е. Да, и това е, че снимаме в такъв период, който е началото на лятото, когато и други формати снимат. Да. И е малко такова от тук да мога да си вземем, обаче е трудно. И... Борба. Да, борба за хора. Добре, де, откъде почерпихте, айде не точно познания, но идеи, как точно трябва да бъде структурирано едно реалити предаване, нещо от кухнята, така помогнаха ли ви? Вие сте, доколкото знам, познати с Иван и Андрей, те да, някакви наставления давали ли са ви, кое как трябва да се случва, знам, че хора от екипа ви също са част от продукции телевизионни да, на реалити формати. Ми ние сме доста време... Айде не като продуценти, ма... то, ние не сме били продуценти за нашите клипа, но реално сме били, защото сме да, организирали, събирали екип, бюджети и така нататък. Просто мащабът тук е доста, доста по-голям. Не са ни давали Иван и Андрей някакви конкретни съвети, това напред така, това така, това не го правете. Може би, нали, хвалят ни, кефът ни се, бутат ни, просто помагат ни както могат, но малко е с опита, честно казано, защото първи сезон не знаехме какво става. Втори сезон, нали, вече сме опипали почвата, надградихме и сега мисля, че вече и сюжетно, и нали, като качество технологическо, нали, вече сме доста по-напред. То ние даже си хванахме някаква си наша формула, която ние знаем, че си работи за нас, да, и си я изпълняваме, защото първи сезон с Петю, третия приятел, стояхме с месеци наред да разпитваме, да се чудим, да измисляме точно какво, как се прави при другите различни хора. Питаме, абе това тук така, добре ли е? Ма тук така, ама ние по-скъпо ще ни е така, по-ефтино ще ни е така. И в крайна сметка нагодихме някакси нещата да са работещи за нас и за всички, които са в екипа и да излезе някакъв продукт, който да става за гледане. Да. То си изисква доста смелост за това, което правите. В интерес на истината, от гледна точка на цялата инвестиция, която правите като време, като финанси и
И всичко останало, откъде толкова смело? Всъщност, успяхте ли да затворите цикъл? Айде, първи сезон, предполагам, е било на минус. Втори сезон, долу-горе, към, нали, нулата. От там нататък, сега трети сезон. Ами, трябва да направим петиция за включване на нашия трети продуцент в някакъв подкаст, да излезе от наяве този продуцент. Печо, нашия трети приятел. Той, не знам, той има някакви идеи за развитие и просто ни надъха и нас и се решихме, защото иначе без него ние сме си го говорили. Да, ще направим, ама какво щехме да направим, как ще да го направим, къде щехме да намерим пари, е друг въпрос и благодарение, нали, на него, той ни бутна да го направим това нещо. Финансово сега, какво да говорим, е... вие качвате неща в YouTube, знаете каква ви е монетизацията, вие избихте ли си този сет? Добре, да сменим темата. А с Арена, Армеец, София, как се решите? Как да го наричаме? Еми не знам, то за мен винаги ще си остане Арена Армеец. Ще викаме Арената. Арената. Добре, това е голямата арена, където ще бъде финал, където са 10-12 хиляди човека. Където не, е и тук близо дума. До нова телевизия, наблизо съвсем. Да, на четвърти километр. Ами пак Печо ни бутна да направим по-голям финал някъде. То с две думи ще бъде и финала на предаването. Там ще бъде излъчен. Ще го стримваме в нашия канал и евентуално, не евентуално, ми ще има шоу, ще има изпълнители, всичко. То ще чакайте, като шоу. Чакайте, то ще се прожектира. Няма да е наживо пред всички. Ще бъде наживо пред всички. Ще прожектира. Прожектира, стримва там. Думата. Аха, добре. Ясно. Просто, за да го гледаш, как да кажа, в YouTube да разделим двете неща. Хората отиват и си купуват билети и присъстват на събитието, а в YouTube отиваш и си пускаш телевизора. Да. Идеята ни е да дадем повече експириенс на хората, които са там на място. Е именно тези изпълнители, шоу, програми, всички тези неща, те не могат да ги гледат. А хората, които са в YouTube, просто през времето, когато, да кажем, някой пее на сцената, ще видят някакъв рекламен блок. Нещо такова. Разбирам, добре. Чувствате ли се подготвени за това нещо? В крайна сметка... А ти много такива въпроси. Да, да. Ти готов ли си? А пари откъде? Да, да, не се чувстваме. Никога не се чувстваме подготвени за нищо, обаче то така няма да се развиваме, ако сме подготвени за всичко. Има много... Виж колко съм мъдър, пък аз... Мъдър си. Добре, ами друго си... Как звучим вече, да, като други хора. Друго си е на запис. Там винаги дори има някакъв фал старт, самия финал или нещо. Се можете да го закърпите и да изглежда. Айде. Какво? Ми не сме. И се може да се изиграе, докато, нали, като е на запис, но пък на живо. Риска на живата връзка. Да, ма... Те хората знаят, че е наживо и... Не можете даже, да го нагласите, даже, както в първите два сезона. Да. Даже ще е супер да стане някой гаф, защото пък ще има ангажираност. Даже мога да направим гаф нарочно. Нарочно? Да. Виж пилотаж. Да. Както така оставаме грешки, примерно, в някакви думи, в субтитрите, в надписите. Някой казал някаква друга грешна дума и те ни пише долу. Оф, много сте тъпи, тук няма звук. Има песен коментара. Айде, енгейджмент да нагоре. Айде, повече гледания. Направи така. Всичко е. Остави в началото на епизода 10 секунди как... Е, така правиме. И ще ти напиша 15 коментара. Да, колежката ще помага, то тя ни е... О, съжалявам. И оператор, и монтажист, и всичко. Нали? Добре. Паралелно с вас. Стартира и друго web reality. Да. Чувствате ли така... конкуренция, нещо помежду. Това е една приятелска конкуренция. Аз какво сте по-добри от другото предаване? Повече опит имам. Не знам дали сме по-добри. Аз гледах първите 2-3 епизода. От там нататък ни завъртяха нещата там покрай сватбата и всичките пътувания и нашето предаване. И не съм гледал, честно казано. Има гледания. Кефът му си хората. Ева, нека, защото така ни бъде и нас, честно казвам. Малко конкуренцията е добро нещо. Аз това оказах и на Печо, че яко е да има нещо, което да ни... да кажат хората, примерно, някой мога да хареса повече. И ние да се стараем до година да направим нещо по-добро. Такава тази конкуренция, затова казах, че е приятелска. Ние сме приятели с хората, които го правят. Гледаме един от друг със сигурност, но хубавото е, че няма как да е вредна тази конкуренция, защото тяхното предаване е коренно различно. Нали? Абсолютно, те пак се събрали в къща, пак, нали,
над 14 души, обаче там е, там се търси любов, там любовта е главната тема, докато при нас... Парите. Да, но при нас са различни. Двете неща, които въртят света. Любов да. И пари. Супер. Тяхното е малко като Love Island. Аз да. Така го... И too hot to handle, и perfect да. Match. Да, абсолютно, да. Добре, екипът ви всъщност от... какви хора се състои? Имате си, нали, вие сте продуценти, водещи и така нататък. Имате си монтажисти, оператори. Имате ли психолози, с които работите, които, с които правите подбора на... Да, точно само по време на, на кастинга с психолозите. Иначе по време на терен нямахме психолог. Имахме редактори, които заедно с нас си командирахме и бяхме като психолози. И нали, да бутнем в някаква сюжетна линия или да направим нещо по, по-интересно. Но само психолог на... по време на кастинга. Аз ви гледах и миналогодишните бекстейдж такива видеа, които качвахте. Да. И пъл, много, много сериозно се изглежда всичко това. Вие по колко време прекарвахте там на денонощие? 18 часа. Ми, различно е. Ай, между 12 и 18 часа. Добре, не ви ли идва в някакъв момент в повече това цялото нещо? Не, супер е. Ами как? Няма никакви проблеми. Гацаха свали 10 кг тази година. Да. За 30 дни. Тая година, за един месец. Тая година, да, за един месец. А всъщност снимките бяха един месец. Един месец, 27, 28. Честно казано, тая година не искахме да е чак така, защото си представяхме, че вече ще някакси много по-плавно, много по... имаме си хората, които знаят какво да правят, но пак горе-долу на 5-6 ден установихме, че няма как да е по-лесно за нас и пак ще трябва да даваме 110%. А имате ли си, така като прекарате малко повече време и с участниците, или вие всъщност доколко имате така пряк контакт с тях, освен моментите, в които ние ви виждаме да влизате при тях? Няма пряк контакт. Ние сидим в апаратната и си гледаме. Мисля, ние виждаме всичко, каквото те правят, но те нас не виждат. Те нас не виждат само на битки, на анонси някакви, на гласувания и такива. А успявате ли? Предполагам, с доста от тях сте познати приятели, все пак доста са ви колеги. Успявате ли да сте безпристрастни към това, нали? Да си имате някой фаворит? Сега видяхме в първи сезон фаворит ви беше Санди, във втори сезон Кумбата, нали? В трети Сандев. Сезон. На мен пък фаворит ми беше Тинко. Тинко? Фаворит. Не, между другото, хората, с които сме близки, те са хора, които поне от тази година, хора, които искат да играят играта и нямат нищо против да ги прецакаме, примерно. Няма да се разсърдят, защото знаят, че това е играта, знаят, че... Да, да, ама 25 000 са си 25 000. И така е, но ние им казваме, че влизайки в предаването, ако сме по-близки приятели, познати, им казваме, че няма получават никакво специално отношение, да си бъдат готови за всичко. Да, и аз не съм гей, ама 20 лева, си 20 лева. Ей, там се стоях пред момента. Абе, вие ще си кажете до края на... Да, кажи, питай. На подкаста, да. Аз искам да ви питам сега, тази година ударно стартира с едни коалиции да. Този сезон, да. Които са така породени от това, което се опита да направи Дидо в предния. Вие до кога ще го толерирате това? Всъщност, накъде виждате да вървят нещата сега в четвърти сезон? Какво можем да очакваме? То още ще четвърти. Чакай да свършим трети. С коалициите. Да. Много така ударно. Значи коалициите ще продължат, докато в един момент вие не кажете край, не може да се говори за коалиции. Не, то ние сме разрешили сме разговорите за коалиции. Просто те видяха в миналия сезон, че нещо пробваха и не се получи. И примерно Жорката, който е опитен в реалити предавания, той тръгна да прави нещо заедно с Дани. Те не случайно го сравняват и с Дидо. Да. А пък аз ще питам тук, Веси ли е новата Ронси? Макар че ще видим... Да. Не, малко сега последните епизоди са... Последните епизоди са малко концентрирани с коалициите, обаче те наистина това правиха цял ден. И аз разбирам хората в коментарите, които казват само коалиции, само коалиции, ама ако искат да гледат епизод, то само това е, мисъл, през деня. По принцип, знаете, че ние от 30 дни вадим много епизоди, чак 5 месеца. И сега епизодите, които са последните 3, това са
от ден и половина, които е ден и половина преди номинациите. И те, на тях постоянно това им е в главата, постоянно мислят само какво ще правят, какво ще... към кого ще стрелят, то това им е любимата да, дума. Кой ще стрелям? Кой ще стрелям? Кого ще стрелям? Стреляме, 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 стреляме. И затова сега са така концентрирани повече в коалиции, но като дойдат номинациите, след това си продължава да. По абе, стават интересни неща на номинациите, които правят такъв удар към съдържанието. Тоест, ще се размие малко тези коалиции. И тия неща, които сега ги показваме с тия, защото те наистина може за някой да са досадни. Ще има по-туист в някакъв момент. Всичките неща, които са сложени, просто ако не са сложени, после на номинациите хората ще казват, това ние не го знаем. Сега какво не сте го сложили, кой го е казал това, кога го е казал, що това така реагира. И затова искаме по-пълна картинка, да се знае всяка гледна точка. Точно да не е монтирано и нагласено. Като този подкаст. Добре. Сега ще ми сложат някакви думи в тази. Да, няма. Има всъщност, сега преди да се срещнем с вас, изгледах последния епизод, за да мога, нали, така да съм по-подготвена, че предните дни не ми е остана времето. Предните дни, всъщност, вие кога го пуснахте? Вчера? Да. Да. Нямах време да го гледам. Там също така страшно се набляга на това. Всички са супер стресирани. Mm-hmm. А между другото, в коментарите има хора, които искат да виждат, освен това с коалициите, преди самите битки, които имате, как хората се разпределят по позиции. Да. Вие това в някакъв момент ще го включите ли? Включили ли сте го или мислите ли да наблягате на това? По принцип това, на тая битка искахме първоначално да го оставим, обаче когато се наговаряха кой какво да прави, не беше чак толкова интересно. Беше, аз съм там, ти си там. Окей, добре. Да, или пък някаква говорилня огромна, да, където не може да разбереш нищо. Преценихме да оставим хода на битката. Да пък случва. И някой не мога да плува, друг не мога да кара джет, те се разбираха. А това с джета беше доста кофти. По принцип и пак, нали, продължаваме да се развиваме. В някой момент ще... Кобрата. Да, продължаваме напред. Еми, може и да е било грешка, че не сме показали сега точно как се наговарят, но така преценихме в момента, като ги монтирахме тия неща. Вие всъщност започнахте да увеличавате и времетраенето на епизодите. В началото там с първи сезон стартирахте с по-къси, да, 30-40 да. Минути и да. Така. Сега вече виждаме, което е доста по... Следващия ще бъде по-кратко. Именно и затова говоря за нашата си схема, която е, защото първоначално по план 28-30 минути ни беше епизода. А ние не може да кажем, но сте за толкова да, време. Ние си, това кой ще го гледа толкова ама време? Ама нещо, защото правихме видеа по 6-7 минути и хората пишеха, малко са дълги. Да, като направим 15 минути, ама тогава просто други бяха времената. Да. И след вече... след големия сняг. Да, големия сняг, големия COVID, хората почнаха да гледат подкасти, по-дълги видеа. Един час ние си представяхме, че това е абсурд. Къде? Кой ще гледа? Даже ние се съветвахме с някакви хора и те, кой ще гледа един час предаване? Някакво такова да. Такива, които са много по-опитни от нас. Да. И... въпреки, че Регена беше 3 часа първи епизод. Почнаха епизодите. Първият беше 56 минути. Това е много дълго, маре, те са участници, ще го гледат. Ще го гледат. Втория беше 30 минути. И те отдолу, много по-дълги искаме. И почнахме да ги правим час, час и 20, час. Има 2 часа епизоди. А вие някога мислили ли сте си да се пуснете да участвате в някое реалити предаване? В кое? Big Brother? Да, не знам. В този Big Brother? В Игри на волята? В Игри на волята? Аз бих участвал на всяка. И аз бих участвал в фермата, кеф име. Аз бях на кастинг с фермата. И? Еми, понеже аз в 2008 участвах в Vip Dance. Танцувахме с моя партньор, бяхме част там от Vip Dance, понеже танцувах спортни танци. И след това, понеже нали, същите продуценти хора стоят и зад фермата в последствие. И ми беше... да. И ми беше много интересно какво ще се случи там. Аз бях страшен фен на фермата. А това за кой сезон става въпрос? Пети. Тогава с тази... по-религиозната тематика, когато беше сезона. Mm-hmm. Тогава, когато игрите им започнаха да стават съвсем по-различни, не ми се смей. Какво знае? Защото си така и си цъка телефон време. Да, не се заключи, да. Еми да. Защото гледат сценария. Гледам. Виж колко, виж докъде сме.
А, ми, този... не е толкова бързо така. Тази година започва супер, а това го казва вече. Да, еми, подготвен. Ами, да. Влезе ли във фермата? А, не, като бях на първия кастинг и си говорихме там с хората. Забранено ли да казвам имена, не знам? Еми, не, не е забранено, ама да, не знам. Нямам представа. Ще убият ли нещо? Не, няма да ни убият. Аз му забравям се името на Ники. Ников? Да. Говорим си с него, всичко точно и той сега седи и гледаме. Гледаме и вика, ами да, нали, много си сладка, много си свежа, това, това. Ама като те гледам така... Моля, цепи дърва. На игрите какво ще правим? Мога, цепих дърва. Забивах пирони, разковавах едни дървени прозорци в къщи, в Велинград, на нашата къща, на баща ми, махах им стъклата. Знаете ли каква подготовка имаше? Е, не. Еми, трябваше. Какво е? Ето, виж, цепа дърва. Да, и не цепа басма. Казаха ми, че се притесняват на, на физическата част, какво ще прави, така и така, и нищо. До там си останахме. А в игри на волята? Ох, в игри на волята там, тази дива река ме много ме притеснява. Хората, които идваха после при нас, участници, нали, на интервю, и ги питам, добре, на дивата река наистина ли са такива сурови условията? Те, нали, айде храната мен не ме притеснява, аз мога да го гладувам, нямам проблем. Това не ме стряска. Обаче, хигиената. Всички се оплакват от там, че след това с инфекции, сумът и време, е това наистина не бих могла да го издържа. Чисто, нали... Mm-hmm. Еми, това е воля. Та, добре, за коалициите сега така, отклонихме се малко. Е, сега понеделник са номинации. Понеделник са номинациите. Да, нямам търпение. Даже исках... Кога ще се качва? Понеделник, вторник, не знам. Значи са минали номинациите. Зависи... Добре, значи са минали отдавна номинациите. И видях ти изгонените. Кои изгонените са? Няма. Или изгонения. Айде да кажете ми. Ето, казаха ми сега. Изгони. Ето. Да. Спойнахме ти. Ах ви. Е, не ги гоним ние. Да, хората ги гоним. Хората. Да. Няма да ми кажете. Кои мислиш, че ще са? Не искаме, защото ти сега ще пуснеш... Пост. Пост, да. Спойл. Социалните мрежи на Довой си, изгонените са. Да, да, да. И така ще бързо да го качат още днес, защото да... Еми така, дай като Ергена, как си спълнаха в последния епизод, какво се случва и уж грешка на продукцията. Дрън-дрън-дрън, пък според мен изобщо не беше грешка. Аз мисля, че е нарочно. И аз мисля, че е нарочно. Малко да засилят интерес в последния момент. Ми те в Игри на волята уж нарочно пускат в началото спойлер кой печели, ама не е нарочно май. Еми... Ма то е много трудно да го пазиш това нещо, като има победител там. Ма трудно е, ма те ходят и се хвалят. Ето, например, в Ергена и в този, в предния сезон, отиват момичетата при фризьорки, гримьорки, там, маникюристки и те си казват, ами аз спечелих. Пък уж договори, едно друго. Не доказуваме. Не доказуваме, не доказуваме. Затова най-яко е наживо. Ще видим. А, ми сега в този епизод, който съм гледала аз точно преди номинациите, Мария, докато си говорише, не помня с кого, даже вика, ние това и в договора го имаме. Да. А те имат ли право така? Да? Вие защо ги включвате тези неща? Не, защото тя спекулира... Че ще ги размешва като отбори. Да, да, защото той не пише в договора, пише в регламента, че има номинации веднъж на седмица, обаче... В този регламент пише, че продуцента може да се променя регламента постоянно. Така че цено няма регламент. Вие в началото на този сезон така излязахте с заявка, че игрите ще бъдат на доста по-високо ниво. Какво можем да очакваме за напред? Ами честно казвам, да, втората отборна битка... Втората отборна битка каква беше? Аз не си спомням. Да, ще дойде време и ще разберем. Ами хубави са битките сега. Имаме и с плуване, с скачане, и с самолет и така нататък. А тази година каста е доста, доста шарен. Между другото, не знам защо Кико на няколко пъти така споменава. Не е като миналата година да е спокойно, да има, нали, така по-готини хора. Те сега всички тук са пренавити едно от друго, че в предния сезон са били малко повече за кеф, въпреки че там пък точно почнаха да стават. Не, по принцип, това сравнение с втори сезон, хората помнят просто по-цветните, по-добрите хора. И КПД. Да, КПД. Хората спомнят, свързват с КПД, обаче че ако махнеш КПД и... Два-три скандала, то е сух сезон. Да, не че е сух, искам да кажа, че просто те са запомнящите се лица, но в сезон се случват абсолютно идентични неща горе-долу и пак си имаш и там коалиции, разговори.
Плюене в уста нямаше. Пък и виждаме, че вие така със всеки един изминал сезон си търсите се по-голяма провокация и по-голяма провокация. Ние не сме предлагали плюенето в устата. Вие поощрявате, ето, сега е момента да ви порицая. Поощрявате голотията и простотията. Защо? Голотията? Къде? Е. На Моника. Е. Ама тя си трябва да си прави сега. Първи сезон, значи, първи сезон това нещо го отприщи Ева, като си махаше... Да, ние така, как сме... Ето, виждате, виждате ли, че голотата помага на това в един момент ти да станеш победителя на сезона, въпреки че си разделиха нали, наградата. Преди не, заради това ли стана? Преди не, и други си показваха. Не знам, не знам. Атрибути. Ами... После пак имаше... Моника, що не печели този сезон? Втори сезон. Анджела, що не спечели? Е, сега там вече... И Моник сега. Там, защото вкарахте Перси. Почвате да вкарвате хора, които са много така против това и да има така да ги потискат тези хора. Чувствам се порицан. Да. Ама аз Перси мисля, че с Ева щяха много да се разбират. Ама така, да, ма Ева не се занимава с OnlyFans. Тя просто си е провокативен образ. Ема, защото нали? Каза, че защото печели за това. Тя даже не печели, ми се раздели. Да, не, печели не, тя също. Тя си е официалния победител. Тя си е официалния победител, да. Е, защото Сандев не, каза, айде път на дамите. Да, защото да не можеш да държи на един крак. Е, сега това ние не го знаем. Е, аз ви го казвам. Ето. Добре. И как ще не го знаете? И сега, в крайна сметка, да, Моника вече надгради тук тотално. Моника печели. Да. Ще я върнете ли? Да. Кога? Когато на финала, този епизод. Чак на финала ще мине цялото реалити, да. На финала в Арена София, Идва Моника... Гол е така, отгоре с една вишка. С обръч. Ама такова арт. С наградата, с чека. добре, ето виждаме така друг емблематичен образ в вашето реалити. Има винаги представител на хомосексуалните. Първи, втори, трети сезон. Но доста пък сексистко изказване. Тази година е... Ще кенсъл на ами, внимавай. Просто сме вкарали различни аз хора. Аз нямам нищо против тези хора. Даже... даже един от любимците ми в момента си е Коцето. Мислех, че ще ме дразни. Що? Ми не знам защо. Щото е провокативен. Влиза с нали, Jennifer Benediction и така нататък в визитката си. Мислих, че ще се опитва да... Ще кажа, че Jennifer те дразни. Не, никой не ме дразни. Никой не ме дразни. Ах, вие, двама срещу един не е честно. Да, да. Чи на моя територия. Кво бе? Кажи бе! Да, който ми се превръща в любимец, не е такъв да иска цялото ефирно време на света и да се вре пред камерата, поне за сега. Всъщност е доста, доста френдли, доста готино го раздава. Но той Котарачето беше такъв. Той беше френдли. А, да. Николас може би беше най-ексцентричният така от всичките. Да. Най-кво? Е, нищо. Е. Най-готин. Най-готин. Да. Всички са много готини. Май сега ще се убие котцата. Няма, няма. Ще се уби. То аз, това, ни е, това ни е на нас приказката, защото аз постоянно му казвам, че Николас е по-готин. Той... Не, не. Готин е. Даже може да направим един подкаст с него. Добре. Някой ден, като напредне така малко да, предаването. Да. Да има по-интересни неща. Така, продължаваме. И ще кажеш, няма интересни неща сега. Има простотия сега. Чакай сега, на тебе кое ти е по-интересно? Коалицията или простотията? Защото то на това се гради къщата на инфлуенсерите. Това са двете колони. Еми и двете. То не може. Да. Е, нали не обичаш просташки да предавания? Еми не обичам, ама какво направя? Ама гледаш. Обаче, КПД бяха ли ти любими? Ама вижте сега, КПД също имаше много просташчина от тях. Да, да. Имаше, да, но факт да. Факт. Те само простоти правиха. Но, дадено, тя такава детска някаква, непринудена. Да, по-прашки. Да, разкочат от терасата, да си изпърлят космите. Да си обърсат главите. Да псуват постоянно. Mm-hmm. И искам да кажа, че голотията и простотията тук малко не знам кое е по да. А, значи, добре, това е третото. За хората, които гледат, защото той има и страшно много деца, които гледат. Е, те не гледат наистина... нецензурирани кадри. А, и като Ивка миналата година, тя нали много беше много против това с коалициите и така нататък, да. Защото в училище после някои дете ще го нарочат и така нататък. Еми да, имате, в училище ще отидат и ще се пърлят космите, ще запалят училището. Какво правим? Пак малко... Така е. Бихнивка и говори с нея на тази тема. Това съм абсолютно съгласен. Да, може да коментираме трети сезон с нея.
Айде. То сега, нали, така е модерно. Всеки втори в YouTube коментира да. Къща на инвайстерите. И ще давате много контент. Пита за четвърти сезон какво ще е. Да. И аз наблюдавам някакво такова развитие на всички реалитита, че към третия сезон някакси се развива играта от всякъде. Всички знаят вече какво е точно това предаване. И четвъртия сезон всеки като влезе знае за какво е влязъл. Дали влиза да стане известен, да прави простоти, дали коалиции да прави. Защото втори сезон ги опипваха тия коалиции и простоти. Трети сезон, виж, че директно почват с коалиции, mm-hmm. което е много грешно mm-hmm. за тях. Mm-hmm. И мисля, че четвърти сезон ще някакво вече ще знаят всички какво правят. Абсолютно. И пети сезон на All Stars. А всички говорят за този All Stars. Възнамерявате ли да правите това нещо? Да, много рано да се говори за това. И аз мисля, че трябва да мине някакво 7, 8, 9, време. 7, 8, 9, сезона, 10. Да. Не трябва ли? Но това ще е грандиозно наистина. All Stars. Има време. Аз лично като зрител също, виждайки участниците в момента как подхождат, ти си казвам, добре, де какво надграждане ще има за напред тая игра. Ще направим отбор онлифенсърки, отбор хомофоби. И простаци. И отбор коалиционни играчи. И коалиционните играчи се изядат сами, простаците ще си правят простоти, онлифенсърките ще си работят. А защо решихте да ги разделите на два отбора и втория отбор да е така под името? Защото имаме простолюдие. Отборни битки. Трябва някакси да ги разделим, за да играят и за да отпадат хората. Това е малко смешна дума, да. Това е смешна дума. Просто си ние точно на терен бяхме в апаратната и си говорихме как ги наречеме, не знам кой каза простолюдие и просто айде, простолюдие да бъде. А някои се обидиха от това беше определение. Нека, да. Това беше идеята. Пускате си провокации, бе, още. Не сме провокатори, да. Гадни, мръсни. Защото това беше някаква тема, първия епизод. От тук тия никой не знам, примерно. Да. А къща на инфлуенсърите не означава, че влизат... Не е Vip Brother, това искам да кажа. Не е Vip Brother, където и там по принцип има двама-трима, които са по-популярни. И другите са... Знам го, от някъде имам откъде. Да, да. Това такова. Какви випове са тия? Какви инфлуенсъри са тия? Това е също, да. Някакси те стават с времето после по-разпознаваеми. Втори сезон пак, като ги сравним, оттам нямаше кой знае какви големи инфлуенсъри. Освен, може би, Перси Александра, Дидо Ди. Да. Ивка. И Ивка, да. И Кумбата. Мисля да сте за още някой, ама май и наистина това така бяха. Те станаха по... къща на инфлуенсърите, не взима инфлуенсъри, тя прави инфлуенсъри. Да. Ами добре, обмисляли ли сте пък един сезон изцяло с хора, които са без никаква познаваемост, като мен, например? Как си имаш познаваемост? Ти си била VIP Dancing Stars. И после си искаш да участваш ли? Не. Ами иначе няма да участваш. Не знам всъщност. А, ето да е. Много е... Такова, как се казва. Кандидатура. Да. Не знам. Еми, така от нея. Трябва малко да погледам още да видя докъде ще се развият нещата. Еми, или сега като видиш финала на живо, ще разбереш. Да, но изцяло за хора, които са непознати на аудиторията, макар че, да, доста голяма част от хората, понеже аз нямам TikTok, не следя изобщо там какво се случва, нямам никаква представа. Много от хората, които бяха и в предните сезони, аз за първ път ги виждам. Ти още си от тия, дето, това TikTok няма да го сваля. Е тъпо. Не, аз през пандемията си направих TikTok, бях започнала да качвам някакви така... Танци, като скетчове, едно друго, имах някакви гледания и в един момент казах, абе я, изтрих от TikTok-а и така, не знам. И сега ги гледаш TikTok-ците в Instagram? Да. Не, не гледам. Изобщо не. Нямаш Instagram. И имам Instagram. Не, ти ли излизат рилсчета? Те са като TikTok-ци. Излизат ми, но не. Къде е снимката? Къде е снимката с плочки? А, ето. Спокойно. Да, кажете ми сега, ще има ли да неизвестни хора? Сезон. Те сега има неизвестни изцяло. Хора. Е, даде, но те са шарени сега. Не са изцяло. Ими, добре, мога да правя някакво по-бюджетно предаване. Къщата на неинфлуенсърите. А, вижте, бих участвала в елата ми на гости. Много е яко. Айде. Когато го почваме да го направим. Какво ще сготвиш? Чакай малко! Аз обичам да готвя. А черешката на тортата кога почва? Или те го снимаха и го направиха вече? Черешката на тортата в момента върви? Да. Кое... Вие ще спрете ли да крадете от... Те сега те крадат, защото от нас. Те си взимат инфлуенсъри. Те си взимат тортата, но си инфлуенсъри. Което е нашето? Да. Я разкажи за The Voice. Те откраднаха откраднатото. Разкажи за The Voice. Какво да разкажа? С нашето партньорство. Еми, ние сме ви...
партньори за финала. Еми, дали, да го кажем, да се израдат хората. Кажете ви. Ето, те са ни партньори в финала на предаването медийни партньори. Да. В края на всеки епизод всъщност разказвате за една кутия. Да, я да. Ми кажете малко повече, защото на мен ми е много интересно. Говорите за някакъв златен талон, билет. Билет. Златен талон. Нещо. Кат. Някой. Златен талон. Ей, като казахте златен талон в кат, много ме е яд. Значи. Защото нямаш провинение, вече няма златни талони, да. Нали? И талони въобще. Точно накрая, когато няма трябваше талони, да ходя да си взимам златния талон, ме губиха за направен паркиране. Това е по-гадно. Да. Мен пък щяха ме губят 2 месеца преди да си взема златния талон. Обаче казах им, още малко ми става за това. Добре. Аз реших да не се правя, въпреки че имах причина да съм спряла там на аварийни, въпреки то че не се спира. Причина. И си викам, айде няма да се циганя тук. Какво трябваше да говорим? Последствията. За този, бокси си? Да. Нали знаеш, като бърз за рожден ден, кажеш, ей, майка му стара, не си взех подарък за този човек, какво да направя. И отиваш в някакъв сайт, купуваш някакъв ваучер, който е окей. Показва отношение, обаче сега има бокси, mm-hmm. което е като подаръчна кутия. И само ще слагаш една панда отгоре и истински подарък. Да. Това е... И какво се крие в бокси? Да, това е кутия с 150 преживявания, ти получаваш кутията. Над 150. Над 150 преживявания и си избираш едно от тези преживявания. Дали ще е кану, каяк, там. Едно? Подариш да. На павката кутия и не знаеш сега той дали с бънджи иска да скочи, дали с самолет, дали иска да се разбие в планината, дали иска да скочи от 15 км. Да. Ти не знаеш. И си избираш в кутията, тоест не си избираш, даваш му кутията и той си избира едно от тези над 150 преживявания. И ако си вземат кутията бокси къща на инфлуенсерите, 100 човека от закупилите могат да присъстват на финала в арената. Има 100 билета в тези кутии, могат да се падне на теб. Да. Супер. Аз щях да си купя, но мислих, че ще получа 150 преживявания, пък вие сега само едно ми предлагате. Ей, ми то е едно от 150. Ма ще си разгледаш. А вие щото не донесете една кутия, да подарим на хората? Ами, да кажа, че на кои хора? На теб. Е, как? На теб. Кои хора? Не на мен. Щяхме да направим един giveaway и да дадем на хората. Ето, подаряваме на хората една кутия. Служете я на поста, съжаляваме. Ето, тя се движи даже. Аз не съм кутията. Да. Тук, напишете коментар, аз искам кутията и ще изтеглите един победител. Да. Окей, сделка. Ще е супер готино. Добре. И сега, какво още... Заключи се телефона и не виждаш какво... Чакайте. Ами то ние говорихме то доста бързо всичките неща. Да, исках да ви питам какво предаване още ще взаимствате от ефира на Нова. Ами страх, страх вижте... е яко, ама малко не е YouTube френдли. Аз бих участвал в страх. Като малка бях огромен фен на страх. О, страх ме от инфекции! Извинявай. Не, това страх е такова. То не е само да ядеш бабулечки, там има и други. Психологически страх. Примерно една седмица да стоиш на дивата река. Стига с тази дива река. Добре, на... Спокойния... Вижте сега, една седмица нямам проблем, ама един месец. На дивата река, значи, няма да издържа. Там отиват по-слабите, които падат в битка. Еми, да. Значи, тя е слаба и физически. Те ще нарочат, там ще изгонат. Ти ме подценяват, ама... Да, еми, тя може да цепи дърва и да кове пирони. И да маха стъкла. Да. С маджуна. Маджуна. Добре. Не, сериозно. Ние не крадем, ние просто си взимаме. Да, в принцип, всяко едно предаване, което гледаш, е правено някъде. Да. Под някаква форма. Дори по телевизия. А някой ви беше питал за сделка или не? Дали бихте направили в... Да, с каква награда? Май сме го правили даже. Сделка или не сме правили? Еми някакво подобно такова. Няма ли сме стали, не помня. Каква награда е? Не, какво? Колко струва една реклама във вашия прайм тайм? Това с... Шефовете. Те нагоре ли са? Нагоре са. Еми, добре. Пирамидата. Ясно. Еми, като стигнем, може би, вашите цени за реклама и ние може си поздравим. Що смееш? Не се смея. Е, затова няма да те вземе в предаване. Не. Тя не иска. Знам. Искам как? Искам. Не може. Искам филата ми на гости. Искам страх искам. Страх. Добре, как ще го кръстим? Въпреки, че то аз не... Кво? Нищо, чак. Друго. Сте ще махнеш тето ли? Да. Ами то, да. От пуштаци. Да.
Да, кое друго предаване има, което не е правено? Да заимстваме. Да, кое? Маскираният певец. Да. Той е там, е наживо. Той е да, такова. Той изобщо не е от чужда медия. То не е взаимствано, то е оригинално. Много ти е тегаво с нас. Ти се притесняваш. Тегаваме. Аз също се притеснявам. Дуаните ми се изпучиха, ръцете почнаха да ми изтръпват. Да. Той си този... Нашия хумор е много поглед такъв. Поглед и мъгледа. Да, виж какъв е усмихнат. Добре, стой така. Ами ти всеки път казваш, че ма само в него гледаш. Аз аз го играя лош, аз не съм... Ами да, следя го да видя... Какво ще захапя? Ще скочи за жаха. Гледам го за одобрение, такова да кажа. Да, да, ето виж. Сега да, да, ето като... виж. Да, много добре се справяш. Страхотно. Браво, много. Браво, да. Много се радвам. Ама иначе ние го играем за пред камерата, иначе двамата сме бъстовани. Да. Не, ние пред камерата сме си бъстовани. Да, да, да. Не, да, да, да се усила. Така да извиняй. Добре, ти кога ще тренеш? Ми, не знам. Ти кога се жениш? Ах, рано ми още. Еми, защото такова напрежение има цялеш. А, то не ми е напрежение, аз искам. Ема да, ама... Що така ме нападаш? Виждаш ли? Ама защото знаеш такъв въпрос. Що не нападаш? Няма да не нападаш. Никой път. Добре. Няма да ти запиша номер. И всеки път, като гледам... Аз ти го записах твоя. Какво е това отношение? Ама, защото ти... А ти откъде ми ти номера? От трети ни приятел. Петю. И той пък откъде? Той има номерата на всички. Той ни уговори това участие. Той ни уговори това участие. Казвам, момчета, отивате и говорите. Той го уговори, ама аз седмица преди да ми кажат, ще правим подкаст Павел Колев и Ицака, аз... Си го мислех. Не. Помолих прекия ми ръководител да ми даде ваш контакт. Андрей. За пореден път, да, Андрей, да ми даде ваш контакт, за да мога да ви поканя. И той ми праща твой номер. Бахте. Твой номер. И аз викам, може ли да ме дадеш номер на Ицака, защото му сега Павел, нали? А що не писа, примерно, в Инстаграм? Е, виж ми, отговорите ли? Да. Да, бе. Аз отговарям на всички. Отговорът ти трябваше да е, защото искам да е малко по-професионално. Да. Телефонното обаждане. Трябваше по имейла, ма, защото е, нали, да. Още по-професионално. Много професионално. Не ти се обадих, защото ме е страх. Добре, де, той Криско е бил тук. Не е страх ли те? Криско, той е пич. А ние сме... Как се разкача толкова? Добре. Не, бе, не беше го. Да, да, сме. Не, за това, че ме беше страх, не се шегу. Беше ми неудобно, ама ти като ми звънна, така е. Ами той ми даде телефона, няма той ни да казва, момчета, отивате 12 часа там и говорите за това и ние, да, шефе. Да. И си се обаих. Да. Даже... Даже всяка една дума. В момента има надкаст, защото в нашото студио се снима и аз штраках и ги оставих момчетата сега на самотрека. Ето, аз съм тя там. Ама теб те няма там. Но сега ме няма и представи, сега няма никой там. И после трябва ръчно да го монтирам. Е, кофтя и тя така ме псува, като трябва ръчно да му. Ама нищо да е, свикнала е вече. Но да, ние от 20 минути си говорим празни приказки, сигурно тя не знае какво да режи вече. Съжалявам. Няма тя. Аз съм монтажист, разбирам. Аз искам само да ви питам и за подкаста ви, ще си кажат. Кой е следващия гост? И в какво бебе? Ама то беше предишния път. А, да. Защото нали това е вторник. Утре сме сивка, ама да. Ти ще качиш по-късно. Да, а след това ще бъде отпаднали, предполагам. Да. Или отпаднали те, защото казахме, че са двама. А, да. Но те, ако са гледали епизода, знаят колко човека са на финал? Я кажете. Колко? Повечко. Миналата година колко бях? Не. Ронси, тримата, КПД, 4. Нали? Може да са 4, може тази година да са повече. 4, може са по-малко. А първата година колко бяха на финал? Е, трима. А, не, Йоана, ако броим. Що да не броим? Да, не. Що тя отпадна първата? Да, в принцип са 4. Да, 4-ма. Да. По принцип са 4-ма и очакваме Моника да се завърне като победител. Да, тя е отгоре, там се. Да, с гола ще следи и ще спечели. Еми, супер. Нещо друго да си кажете? Така, от вас да дойде. Ми... Изпитвате нужда нещо да кажете, да се защитите. Не, ние тук си се... Кой ни напада, че защитаваме? Шегувкаме само. Кажи, айде, питай. Е, не знам. Еми... Еми, това ще е. Благодарим за поканата. Много ни беше приятно, наистина. И аз много ви благодаря, че бяхте тук. Може да се видим и по-напред, след финала, да кажете няколко думи или пък да ви... Е, ти няма дойш на финала. Ще дойда, задължително. Ще едно интервю ще направим тогава. Преди финала, след финала. А, не знам. След финала може. Ами, защото знаеш как ще ни е напрежение? Знам, добре. Не съм, не ти обещавам. След финала. След финала, нещо. Две-три приказки, там ще Коледа.
Да. Да, ще си говорим. То ще мога да валява сняг. Па, ще е скоро след началото на декември. Кое? Кога? Аз на 10 имам рожден ден, да не го праснете баш тогава. Е, ще се образиме 100% да не е тогава. Добре, благодаря ви. И да не е на 8. Да. И да не е на 25, може би. За сега май е първи. Да. Защото няколко човека казват вече. Ама просто не искаме да казваме перфектно първи, защото може и да не е на първи. Е, добре, не вие не запазвате ли цялата тая... Кой няма пари, бе? Ние сме запазили 4 дати. На 1 декември е. Ние сме запазили 4 дати в месеца и просто избираме. Ние сме запазили целия месец. Даже ако искате, може да съберем да стъкаме тенисче, волейбол, нещо. Даже Лилива нова звъня ми, да им вика, може и 2 дати. И към, айде, добре. Добре, а ние в края на всеки подкаст по традиция завършваме с едно предизвикателство към нашите гости. Добре. И тъй като вие не ми донесахте бокси. Подарък, да. Съжалявам, аз не знаех, че трябва. Шефа не ни каза. Тот ние сами трябва да се сещаме. То малко такт, така отивате на гости, нещо, нали? Не сте ли сме на гости. Ти ми не кажеш, елате ни на гости, ти ми кажеш на подкаст. Добре, извинявай. Добре, така е, така е, така е. Трябваше. Да, се търся, какво мога да й подаря. Ето ти, вътре има мистериозен подарък. Не го отваряй. Не го отваряй сега. После, като ще тръгне, че... Добре. Да видим дали ще се осъществим единото партньорство. До декември има много време. Опа! Парички! Ама дали има време? Има, това е от предни предизвикателства. Не, предизвикателството ви, ми към вас е да ме поканите в... Елата ми на гости. Да, ще опитаме. Се опитаме да го изпълним. Как би си играх сега? Не, бе, ти се прецакаш, защото аз при малко казах, а, супер, айде, ще те викнем. Да. И сега си сам загуби предизвикателството. Можеш да искаш да те поканим на друго място и да изкериш още. Още ефирно време. Да. Не, бе, добре. Просто като почнем да копираме пак от вашата медия и тогава... Ето, сетих се нещо друго. Това ще го кътнем. Кое? Предизвикателството ми към вас е... Така. И да ми дадете да ви озвуча някой друг епизод на... Войсова? На нещо, да, на елата ми на гости. Да. Примерно. Добре. Абе, нещо си там. Дайте ми малко поле за изява. Добре, бе. Ма ние сме в интернет, не сме в телевизия. Трябва да говориш с прекия ръководител. Нещо. Да искаме правата. Няма проблеми. А, да. И после ни. Бам! Съд. Да. Не, не. Такие сме ги играли. Е, що ме за вас сега? Добре. Айде. Добре. Ами, а ние да те предизвикаме ли нещо? Айде, да. Не мога да сетим нищо. Супер! Чудни сте. И какво? А, чакайте, само последно. Тези хора, които получават златни билети, които да, си ги така печелят, имат ли някаква привилегия да бъдат по-напред някъде, да стоят? Да, да не плащат да сумата имат... за влизане. Е, само това ли? Еми, при билет 70 лева. Някакъв бонус, все пак златен, нали, билет, това, нещо... Среща след това с хората. Да, между другото имат среща с инфлуенсерите. Да, mm-hmm. Имат някакви привилегии. Имат. А останалите, които си закупят билети, те няма да имат... Има различни билети. Но тях ще ги пуснем много скоро в продажба. Да, даже може сме ги пуснали вече, ама вие не знаете кога ще качите. Еми със сигурност... Не, със сигурност не сме ги пуснали. Със сигурност може би вторник, да кажем. Вторник, сряда най-късно. Не мога да, да. Сигурност може би вторник. Да кажем. Казваме. Значи се утре неделя да дойш на работа. Да, няма да спиш се утре неделя, да ми се излежаваш без тези хоум офиси, дето си ги взимаш. О, е това, това да го изрежи в контекст и го дай на шефовете горе. Добре. Яко. Ами благодаря ви много. Не бяхте толкова страшни, особено ти. А ти той цяка бил... винаги е много приятна компания. Предполагам. Да, защото ние не постоянно знам, се виждаме. Не знам, но предполагам. Да, така съм чувала. Аз тук във вашата казвали мария. Ми. Ще дойде пак. Добре. Благодаря ви, момчета. Благодаря ми на вас, че останахте до края. Ако сте останали, ако не, няма да имате възможност да спечелите бокси. То от вас си зависи. И оказахме средата. Ай, средата. Баш, така към края си беше. Какво? А значи поне 20 минути ви кътнем. Те бяха просто празни. Не знам. Практически. Всичко оставаме на волята на... Добре. На игри на волята. На игри на волята. Добре. Да. И това е. Благодарим за гостуването. За поканата. И с вас ще се видим, когато се видим. The Voice Cast с Мари Никол.